Здравейте! Сега ще ви покажа как се разглава печатаща глава на принтер Epson. Е този модел. Така, за целта трябва печатащата глава да е в това положение. Тук софтуерно трябва да е нагласен на положение за смяна на мастилниците. Вътре не трябва да има никакви мастилници в самата глава. Това е самата глава. Така, света, защото малко не се вижда. Така, след това едно от важните неща е тук в този процеп има една пластинка чопче, така, която трябва леко да се натисне и съвсем леко да се избута нагоре и да застане така в такова положение. Така, след това имаме от другата страна имаме една пластина, която е ето тук. Тя се вижда. Ето това е пластината. Това е пластината. Тя се маха последния начин. Това чопче се избутва леко нагоре и след това пластината се бута надолу и се маха ето по този начин. Съвсем леко, внимателно, без да се чупи нищо от пластмаса. Така, минаваме на следващия етап. Вътре се виждат лентови кабели. Единият е за камерата, другия е за платката на печатащата, платката за чиповете фактически. Тя е най-важното всъщност. Така, махаме я нея. Махаме леко внимателно. Леко внимателно се маха. Аз се извинявам, че ми е малко тъмно, но няма как. Така, този кабел лекичко, съвсем леко се измъква. Така, освобождаваме го. Кабел. И се вижда така, се вижда самата букса, където влиза лентовия кабел. Така, след това се натиска ето тук същия чоп, който го имахме от другата страна, се натиска лекичко и се избутва нагоре. Така, просто да усетим, че се запъва съвсем леко и не пропуска надолу. Така. След това се отваря касетката, този капак и всъщност издърпваме нагоре цялата платка. Това е самата платка, която управлява печата и всичко там в мастилниците, ниво и други неща. Това са вече някакви такива подробности, които аз сами точно ги не знам. Така, имаме тук една пластина. Една пластинка. Тя се вижда. Ето я тук. Ето тази пластина също трябва да се махне. Тя се маха последния начин. Това чопче се издръпва нагоре и с леки пинцетки, ако имате, се хваща този начин и се леко внимателно се издърпва нагоре и в дясно, защото тук има един чоп да не се счупи. Всъщност ето този чоп. Така.
Така, виждат се 3 болчета, които трябва да се отвият. Отвиваме тия трите болчета. Така, отбиваме с подходяща кръстата отвърка. Отвиват се трите болчета и сме почти готови с махането на печатащата глава. На досадната печатаща глава. Така, махаме тези болчета. Така, след това лекичко се издърпва главата нагоре и се вижда един лентов кабел, който е ето тук, в това положение. Този лентов кабел се маха много внимателно, за да не се скъса и после трудно се намират тези неща. В принцип се правят, но не е много препоръчително да стигне на този етап. Така, маха се лентовия кабел. Издърпа се леко внимателно. Така, махнахме го, лентовия кабел го махнахме и самата глава излиза. Ето я самата глава. Това е цялата процедура за махането и може да се надуе тук в тези отворчета с спирт или пък с... Първо може да се пробва в по-безопасни варианти с топла вода, обаче трябва да е дестилирана с една спринцовка с подходящите накрайници, лекичко, и тук трябва да започне да сълзи съответно черния цвят, червения, синия, жълтия и така. Това е. Това е, с което мога да бъда полезен. Довиждане и лека вечер.